Ански е най-голямата по територия Благоевградска област, на 8-мо място по територия в България. Те имат един голям брой населени места, 54, само колегите от община Петрич имат с едно населено място повече, но пък ние имаме две туристически места, които може би някой ще придобият статут на населени места. Така че проблемите са и възможностите са много, но и проблемите са много. Един от възможните ресурси, които използваме през годините, е да се опитаме да благоустроиме нашите населени места, нашата община, е възможности, които предоставя средствата на европейските структурни фондове. Като, разбира се, виждаме една положителна промяна в национално ниво, че най-после европейските фондове не се разбира, че са основен инструмент за въздействие на общините, а са, те всъщност трябва да бъдат винаги допълващ фонд. Така че тази политика, която в бюджет 2014 и може би до 2026 година са предвидени средства за това нещо, е да се отделят вече и значително по-голяма по размер национални средства за подкрепа на общинските политики, които трябва да провеждат в развитието на инфраструктурата си и не само общините. Така че вече това, което успяхме да научим в изминалите два планови периода и предприсъединителния период, вече сме в трети планов период, това нещо, което успяха да научат общините, може би е, че трябва да започнат да планират повече, да се готвят по-рано, като отделят финансови средства, технически средства и най-вече времеви ресурс, тъй като по-големите и по-мащабни проекти изискват една доста по-задълбочена аналитичност, защото когато тя липсва при изпълнението и най-вече при гарантирането на устойчивостта, започва да се сблъскват с редица проблеми, които не са били подготвени в фазата на подготовка, не са били доизчистени в фазата на изпълнение и вече в фазата на устойчивост се сблъскваме с проблеми от най-различно естество, като гарантиране на финансови средства за издръжка, експлоатационни проблеми, проблеми, които са свързани с осигуряване на необходимите хора, които трябва да работят, тъй като някои проекти са свързани с специалисти. А знаете, че да задържи специалистите по места е много трудно, особено в по-периферните общини. И още повече, че за съжаление Благоевградския регион чисто по доходи започва да изостава спрямо останалите региони в България. Нещо, което не беше характерно в годините на преход и в предприсъединителния период. Така че това е до някаква степен обусловано от изтичането на хората, на ресурсите, които пътуват по-лесно вече в чужбина и намират трудова реализация. Разбира се, ето защо ние като специалисти в общината и като екип, който ръководи администрацията, се опитваме все повече да използваме инструментите на планиране, устойчивото, стратегическото, за да можем да се придържаме все пак в някаква степен към палитрата от проекти, които искаме да изпълним, да отговарят най-малко на това стратегическо планиране. И съответно, нещо, за което много-много отдавна призвахме, е да се насърчи партньорството между общините и не само между общините, и другите администрации, и съответно и неправителствените организации, и гражданите, включително и бизнеса, намери отражение, може би не по начина, по който ние си го представихме още в далечната 2006 година. Аз съм призвавал на съвет за развитие да се намери решение за това нещо. Разбира се, това начин, който сега се изприлага под формата на интегрирани териториални инвестиции, на мен не ми е ясно как ще се случи на практика, въпреки че съм доста години работил в планирането и в изпълнението на проекти. Вярвам, че ще се сблъскам с огромни трудности с това, но така е. Ние общините винаги сме изправени пред предизвикателства, които трябва да ги решаваме, не само като ни прехвърлят отговорности и задължения, без да ни осигурят средства, така че ще ги решаваме в движение. Надяваме се да достигнем до един успешен край и, разбира се, опита, който натрупваме при реализацията на такива интегрирани териториални инвестиции, да позволи да ги реализираме успешно тези партньорски проекти и да не се компрометира партньорството между различните бенефициенти по начин, по който да се върнем обратно към нещо, което вече сме го играли. И разбира се, третия основен компонент е, така, вече, както вече споменах, това е устойчивостта. Устойчивостта ни учи да сме умерени, да планираме и да се справяме с предизвикателствата на бъдещето, тъй като много често обстановката, която е на национално, на регионално и на международно ниво вече, води до неща, които не са очаквани. Тоест, и тук рисковете вече трябва да бъдат оценявани много, много по-детайлно, много по-задълбочено, тъй като те имат пряко влияние върху всичко в нашия обществено-икономически живот и в управлението на общините. И разбира се, най-важните предизвикателства, които
сега са пред общините, са, освен това, което говориха колегите от община Симитли преди нас, тук може би трябва да задължително споменем един от трудните проблеми за решаване, така наречен сектор отпадъци, където националните цели са много, много, много завишени заради общоевропейската политика на зелената сделка, на зелените политики, а ние като, като администрация, като, разбира се, България има и добри примери, което е положително, но ние за, според нашите си анализи доста сме изостанали въпреки реализираните проекти по отношение на изпълнението на националните цели в сектор отпадъци. Сега новата такса битови отпадъци, която новия начин на изчисление на такса битови отпадъци от една страна дава възможности част от дефицитите да бъдат преодолени. Разбира се, това ще стане за една социална, на базата на социална цена, която ще платят гражданите и бизнеса. Но това е, това е общоевропейската политика, с която всички трябва да се съобразяваме, за да постигнем тези цели, които не са, не са никак лесни за постигане. Да намалим отпадъците, които постъпват, отпадъците, които ще рециклираме до 65% през, и съответно 55% за различните групи до 25-та година. Това е само след една година. Съответно до 2030 трябва да депонираме само 10% от отпадъците, които депонираме, което изглежда просто нереалистично на този етап. Без да се влагат много и значителни средства. Източните за финансиране са сравнително ограничени. Оперативна програма Околна среда, която ще подпомогне в настоящия план в период борбата на състроителните отпадъци от домакинствата и съответно ще подпомогне управлението на биоразградимите отпадъци, т.е. отпадъците от храни, което обаче пък ще директно ще рефлектира върху бюджетите на домакинствата, на нашите граждани, тъй като някой ще трябва да плаща тази услуга. И съответно тук е и ключът, че трябва да се работи много, много, много с гражданското общество, за да се променят нагласите, да започне да се, да се рециклира, да се сепарира в източника на домакинството, като това трябва да намери отражение в, съответно в общинските политики, в такса битови отпадъци. Тоест тук е един комплексен проблем, който трябва да бъде решен още тази година, за да може да се въведе новата такса в общините. Друг проблем е ВИК. ВИК, водопроводите и канализациите. Този проблем е породен по-скоро от, според нас, тъй като ние нашето ВИК е самостоятелно. Много са административните проблеми. Ние сме с една от най-низките цени на водите, което възпрепятства през последните години да, нормалната работа на предприятието. Дали ще се случи да, с новия закон за ВИК да се укрупнат ВИК-те, стане едно ВИК на областно ниво, това е вече, тук е, има борба между местната власт и централната власт, която може би ще прерасне и в жалби на някои от на конституционно ниво, но това са детайли, които няма да влизаме. Ясно е, че в този план в период за води специално от европейски програми няма много средства в област Благоевград, тъй като така ли, че тя не е от тези области, които ще реализира големи финансови проекти, за разлика от предходните, където община Банско, както видяхме, реализираха един много голям проект за и може би имат най-добрата ВИК мрежа в, в областта, за което може да ги поздравим само. И все пак и ние се борим с каквото можем, с наши средства, с средства от националния бюджет, изграждаме пречиствателна станция за отпадни води, която ако изградим и не се промени нещата с ВИК, то няма да може да въведем такса за нейното пречистване, защото няма кой да ни гласува в ДКЕВР, тъй като те казват, че няма асоциация, няма такса, няма. И изобщо това са малко комплекс от проблеми, за които няма да говорим детайли, но просто ги споменаваме. Енергийната ефективност. Също знаете, че ние като общини много се радваме, когато се случват неща с енергийната ефективност, обаче винаги кандидатите са много, тези, които реално се добиват с средства, са малко и съответно кой е виновен? Този, който е на първа линия. Ние общините обираме недоволство и негативите на гражданите, но пак казвам, който е на първа линия, той се бори с проблемите, както бяха медиците по време на COVID-криза, така сме ние, когато се говори за програми за енергийна ефективност. Това, което госпожа Томова каза наистина за програмите за саниране и за планирането, има редица европейски държави от Източна Европа, които са решили въпрос как да става поетапно през годините, всеки да знае кога неговата сграда ще бъде санирана, защо и ние не искаме да приложим този опит, не мога да отговоря. Може би, защото част от политиките са свързани с, отново с някакъв вид облагане на масата от гражданите, за да се калкулират средства в един фонд, който да позволява това нещо се реализира. Но това пак е отново в прерогативите на централната власт и на държавата да реши най-после какво ще се случва от тук нататък, тъй като според нас този принцип за 100% безвъзмездно финансиране
от една страна е добър за гражданите, но пък не им вменява никакви задължения, тъй като аз лично, когато съм ходил на проверки за устойчивост на вече санирани сгради, виждаш, че не се опазва нещо, което не си дава средства за него, което е, не е добре, не е добър показател. Може би още съм да не отнема много време. Тук са и благоустройството на населените места, на пътната мрежа е тук като цяло. Проблеми в сектор здравеопазване имат тези общини, които имат собствени болници. Знаете, че в този планов период средства за здравеопазване няма, те са само за ограничен брой от дейности. За мен е ключов проблем пред общините е, че за пореден път в европейските програми не намира отражение възможности за съществуващи бизнес зони да бъдат подобрени. Тоест, ние винаги мислим за нови бизнес зони, за нови инвестиционни центрове, а същевременно никой не мисли да подкрепи хората, които са на терен и работят 20 и повече години в тези градове и населени места, в нашите стари промишлени зони. И там има редица проблеми с тока, с инфраструктурата, с всичко, което не позволява да приложим нещо като да приложим помощта, която бихме могли да получим от европейските средства. Може би това е една от нещата, за които трябва да се борят повече общините, да чрез съответно и с сдруженията си на общините, националното и югозападното, да намери отражение, тъй като новите бизнес зони са много хубаво нещо, ама са доста трудно нещо да се случат, тъй като много от общините по поречието на Струма нямат и терени, значителни по обем се като инвестиции. Да, има подкрепа от страна на държавата в лицето на предприятието за стратегически инвестиции, но за сега на този етап аз не съм, може би с малки изключения, нещо, което стартира в Симитри много, много, много отдавна с конверсията на вънните бази, което беше добър, хубав пилотен проект. Едно време да покаже, че има възможност това нещо да бъде направено. И накрая, може би преди да завърша, да кажем, че има и в изпълнението на европейските проекти има и доста грешки. Грешките са ключови в някои отношения, като една от основните грешки, които пускаме през всички тези години. Тя не е общинска обаче, за да не кажат колегите, че посочвам някаква тежка общинска грешка, такава няма. Имаме, ние си имаме много кусури и много слабости, но една от основните грешки, например, е така наречените къщи за гости, която не позволи в малките населени места наистина да има подкрепа, европейска подкрепа за развитие на туризма. И заради това нещо, за разлика от неща, които случиха много, много, много наши съседни и не само съседни държави, малките населени места да бъдат подкрепени с едни сериозни средства за развитие на туризма, ние на практика го пропастихме тази възможност. И заради това, че го пропастихме по един безобразен начин, сега вече втори планов период няма да има пари, може би и трети няма да има, може изобщо да няма пари за това нещо. И накрая, дано не съм прав, но задават се много трудни години от икономическа гледна точка за европейските страни, за Европейски съюз. Следващите преговори за бюджета ще бъдат, сега никой не говори за това нещо, следващите преговори за бюджета ще бъдат жестоки, трудни. Знаете, че предходните в годините преди COVID и в годините, когато се възстановявахме от кризата от 2008-2009 година, преговори бяха много дълги и трудни. И заради това закъсня и настоящия планов период. А сега какво ще стане, ще бъде нещо трудно за предизвикателство. Разбира се, за това са и трудностите да се преодоляват с по разумен начин, по иновативен начин и да си пожелавам успех. С това искам да завърша.